Ajde. Много предпочитателно, моето започна на тренерът помежду Дарки и Сара против Александър Зелна. Судия и Гана Матов. В момента сега трябва да бъдем и Хейо. На тактическото терен в основния част терен брой 1 Светловски Богоевски, терен брой 2 Рашев Тодоровски. Ajde,
Dale. Intervenio, što napravim? Mnogo na sredna noga. Mnogo na sredna noga.